Добре, и двамата тръгнахме от едни много малки градчета. Аз тръгнах от Костинброд, ти тръгна от по-голям град, Русе. Това има ли значение откъде тръгва една звезда? Тоест... Ами явно няма. Не, според мен няма никакво значение откъде си, откъде тръгваш и така нататък. Важното е да носиш музиката в сърцето си. Важното е това, което правиш, това, с което се занимаваш. То наистина да извира от душата и от сърцето ти. Добре. Защото наистина, ако не е така, хората усещат фалша. Усещат фалша и след година-две си зад борда. И нищо не може да те спаси. Така е, но всички казват, че класа с пари не се купува. Ти откъде? Откъде тази класа от теб? Откъде това поведение, тази стойка, този аристократизъм, това е нещо, т.е. не е често срещано в България, да не кажа, че почти не се среща. Тази твоя класа. Факт, откъде? Радвам се, че мислиш по този начин. Аз не мога да говоря за себе си. Предпочитам хората да го кажат. Но още веднъж ти казвам, човек си е това, което е. Дори на моменти ме опрекват, че съм надута, че съм високомерна, но просто аз с ставането от леглото сутрин и почвам с фасоните и чаламите. Да, я кажи наистина какво на тези хора, които мислят, че тя ски надута. Между другото, моята дъщеря е същата. Разбираш ли? Симона, да, познаваме. Да, тя е същата. Явно това си е ген. Майка ми е такава. И всяко нещо при нас е някак си, да знам, премерено и... Хората те смятат за високомерна, но въпреки това и те обожават. Да, обаче, Мило, в началото на кариерата си тя има продажби 500 000. Ти представиш ли тя как е започнала? Първият албум тя сега го е продала в 500 000 тираж. Вярно ли е това? Неповторен тираж е това. Комерциална тайна. Добре, ще запазим. Да знаете, че е 500 000. Знаете ли какво си се питам цяла вечер? Кой мъж ще изтърпи капризите на Глория? Може би, да, айде да разкажеш. Има ли мъж до теб сега? Разбира се, че има мъж до мен. Разбира се, че има мъж до мен, но тогава, когато му дойде времето. Ти! Добре, инициали, някакви точки, някакви... Тогава ще издам. Добре. Кодовото название. Само искаме да знаем дали се грижи добре за теб, за да сме спокойни. Така като ме гледаш... Така като я гледаш колко е готина, явно се грижи. По-малко, според мен, ти се грижиш така за него с тези красиви неща, които ти е дала природата. Грижим се един за друг. Един за друг се грижите. Това е много хубаво. Това е хубаво, да. Хората да гледат в една посока. Двама души трябва да гледат в една посока. Вярно ли е, че много политици те свалят? Че Бойко Борисов те е свалял? Че Слави Трифонов те е свалял? Все такива известни имена. Вярно ли е? И толкова вярно ти няма ми кажеш като като знам. Ами това означава, че хората имат вкус. Значи е вярно! Значи е вярно! Ами нормално бе, и аз изглеждах така, и аз ще... Иначе щяха да бъдат сбъркани. Съвсем нормално е, как? Какво значи сбъркани? Така се казва. Да не визираш мен нещо? Не, в никакъв случай. Явно наистина имат вкус. А вече дали е така или не, това го оставям на вашите догадки, примерно. Добре, а много звезди от твоя ранг се обграждат с хора, които наистина са с моята сексуална ориентация. Чакай сега. Никога не съм се мислила за звезда. Колкото и така странно да ти звучи, ние винаги много пъти сме се говорили с теб на тази тема и ти винаги ми казваш, че не бива по този начин да разсъждавам, но аз съм си такава, аз не мога да се променя. Звезди за нашето измерение тук, за България, мисля, че не е точната дума. Ние сме просто хора с популярни лица. Аз мисля, че ти си огромна звезда, каквото и да се опиташ да ми кажеш. Няма как да не си огромна звезда, защото самите хора, самото възприятие, човек като чуе Глория и на мига изникваш ти в съзнанието. Аз не се усещам като такава. Аз с приятелите ми, с хората около мен съм си просто Галя, Глория, Гло, както Гло? Нека така да ми кажа. Аз дадах името Гло от Джей Гло. Всъщност от Джей Ло. Аз един път, не мога да го забравя, това бяхме на едни снимки и понеже Глория ми е много дълго и ви казвам, нашата Джей Гло. И де-факто ти си много по-интересна от Джей Гло, тя е дебела. В крайна сметка, я да си кажем сега, Не да бъде сега толкова жлъчен Джей Гло в стотното предаване. Ще омъжваме ли скоро Джей Гло? Джей Гло? Да. От твоите уста в Божиите уши. Искаш да се омъжиш! Защо не?
Кандидатите какво представляват? Дай ни някакви новина, кажи Знаеш нещо. ли, аз с Илия Загоров сме живяли 12 години, да семейни начала. Аз съм зодия Рак. И по принцип ние раците сме хора за семейство, хора за уют, за топлота. Смятам, че наистина аз съм човек за нещо подобно. Това не ми е чуждо. И просто сега ми е малко празно. И искаш да кажеш, че можеш да домакинстваш, може някой да те затвори Всичко мога вкъщи. да правя. Всичко мога да правя. Значи Няма нещо, което да не мога да правя. очакваме сватба съвсем скоро. Ето това е новина! Това е новина! Глория ще се жени! Стани, Защо? няма такова нещо. Няма така, вече го каза. Съжалявам. Не се знае дали тази година, до година, по-до година. Чакай малко, времето е пред нас. Добре, искаш ли да изпеем нещо двамата с Дани Милева капелно? Нямам Аз нищо против. искам. Нямам нищо против. И хората искат, нали? Не, аз имам идея. Нека първо Глория си изпее нейната убийствена песен сама и след това ще направим с нея нещо акустично капелно. Дами и господа,